преди заминаването за такава среща? Нормално. Нормално да има, все пак заряда не е малък. Изправяме също един доста сериозен отбор, но пък аз мисля, че момчетата осъзнават каква възможност имат и се надявам, че използваме. Логичният въпрос, кадровото състояние на отбора преди срещата? Ами, мисля, че всички са добре, така след матча в отборец имахме малко повече време за възстановяване, за подготвяне, така че всеки един ще е готов на 100%. И първи Сумарбай в това число? Да, определено. Имаше лека умора в него, но мисля, всичко е наред. Среща като тази, сам го казахте, трябва да търсите гол, не става просто да опитате да затворите срещата въпреки преднината. Подход като този, колко рискове крият? Винаги има рискове в всяко едно нещо, но пък аз това я казах вчера на чет, ако отиваме там и се опитаме само да се защитаваме и да пазиме преднината от първия матч, бъркаме, така че със сигурност няма да стоим в глуха защита. Постепенно добивате вече и достатъчно опит в Европа. Можете ли да сравните този съперник с някои от доскорошните, например, с които игра? Ами, скорошните в Европа имате предвид. В Европа, да. Ами, не мога да ги сравня с Тотнам, не мога да ги сравня и, може би, Спартак Търнава до някъде, наистина. Малко, според мен, малко по-класен отбор. Имаше информация, че още двама състезатели карат проби при вас. Има ли развитие в това отношение? Ами да, мисля, че сме финални разговори с тях, да се разберем и да подпишем с Атлантик. А вече някакво другост може да получим информация. Благодаря, успех.